Аз съм изключително доволен, защото за нас матчът беше жизненно важен. Това не беше последния шанс да си спечелим точки, за да останем в групата, и го направихме. Затова съм изключително щастлив и доволен от разбор на матча. Стана така, както очаквах. Отбора на Етер изключително сериозен отбор и много труден отбор за побеждаване. След като ни поведоха, имахме щастието да изравниме. Имахме някакво ситуации да вкараме втори гол, но с оглед качествата на футболиста на Етер и моментното им състояние, играят със самочувствие, играят добър футбол, имат добри изпълнители, абсолютно реален и резултат, равни резултат. Ние имахме ситуации да вкараме гол. Те също имаха ситуации, можеха да ни накажат, което ще бъде абсолютно фатално за нас. Затова съм изключително доволен от крайния резултат. Имахме, нали, нормално е да имаме и доза късмет в някои ситуации. Щастлив съм, че успяхме да изпълним тази задача, да спасим Спартак от изпадане. Изключително съм доволен. Въпрос към господин Спасов. Ваканция ли е вече? Естествено, да. Спираме, тренираме определено. Тук ще притече ремонт на стадиона, на тренното покритие. Футболистите ще бъдат свободни, няма да тренираме. Просто така ще обменяме информация по телефона. Не се знае още кога ще започне и новото първенство. Така че това е за сега. Не мога да ви кажа нищо повече. Също и моето с ситуацията ми в отбора, дали ще продължи или не. Сега ще предстоят разговори с ръководство. И чак тогава ще се прецени кога ще започне и дали ще остане в отбора. Други въпроси?